Окей, приятелчета, здравейте! Аз съм Итачи Товеки и днеска продължаваме с Blades of Time, мисля, че бяха. Стигнахме до тук, до този смутен бос, който бос... Изобщо не знам как ще се мъчим. Мисля, че разбрах как. Горе-долу. Смисъл такъв, че може би няма да успея. Аз ще се помъча горе-долу. Чакай малко сега. Стига си тряскал. Да. Мисля, че разбрах горе-долу какво трябва да правя. Сега горе-долу. Е това, което ви го показвам. Хайде! Че това ще настъпчи като хлебарка. Така, сега огънче. Добре, тук горе долу се спасихме. Хайде бе! Ей, ще сменя тол шифт. Гледай. Ама ли нещо друго за задаш? Стратегията ми е правилна, просто само трябва да оцелея. Ако оцелея. Ако и шифта ми работи, ще да бъде добре. В смисъл той работи, ама ниската с ключи. Чакай. Виж, че мрем, бе. Бегал там, бе. Бе, тук дашваш. Защо не дашваш, когато трябва да дашваш? Нещо... Тя ми трябва хил. Къде е хилт? Благодаря. Сега. Това няма да го правя трети път. Сега. Един хилт да изпапаме. Може би няма видимост и затова даш не става. Добре, тук малко. Поизядахме предаха. Имам хелче, ще го използвам до ден заради другото. Айде, тръгвай, какво стана? Какво се спря?
Беж. Къде така? Се спира. Но трябва да разбирам на къде трябва да ходи. Хайде. Добре, едната му ръка е аут от строя. Това ми хареса. Айде. Нещо за даш маш няма. Той се разгуби. Бих ли го? О, аз трябва да го бия още. Чакай. Мисля, че разбрах къде е в зеленото в средата. Ей, не ти се сгубява, бе. То се загуби, бе. Добре, вземах едно плюшче. Ей, сега като не може да стреляш, какво? Не си толкова страшен. Това ще се разгуби ли пак? Това беше само един път. Разгуби се. Чакай, мисля, че разбрах. Къде е? Ето тук. Добре, може би имаме успех. Късмета е на моя страна днес. Сега се разгубява, бе. Айде, GG. Готово, разгубено е. Така, сега имам въпрос. Това е Аджиба, как се пуща? Явно, ще ми го показват. Какво трябва да се прави сега тук? Fancy seeing you again. Who are you? I am the spirit of the dragon. Thank you for setting me free. I'm deeply indebted to you. And what brings you here? I understand the reason why you are here, and that you'll be needing my assistance. I know this island. I can help you find what you are looking for.
If that's the case, have you seen a well-built man somewhere? You must be referring to your partner, Zero. Yes, you know of him? I'm sorry. I just overheard you speaking about him to Alter. Eavesdropping on me? I don't think you can help me. Don't be too hasty. You wouldn't have been able to leave that cave alive without me. You were the one that saved me. What did you do? It will be easier for me to show you, rather than explaining it. So, would you like to open this portal? Sure. Let's give it a shot. Те, и сега какво? Предполагаме едната трябва да застане там, докато тука. So, what do we do? You were given them. That's right. You can be in several places at once this way. Why am I able to do this? It's because of Dragon Land. Check him out. It awakes your ancient instincts and knowledge of our fathers. It's just forgotten within us. And we know much more than we think. Try to stand. Мисля, че го разбрах, значи. Аз не го разбрах. Това е малко трудничко. Обяснете ми го как става филма, че тук... Сега. Пиши hold tab. Ако трудничко е, ама зима, че стана. Wow, that magic is driving me crazy. Мани. Мен не го говориш. Хайде, влизай там. Влизай там, че... А! Ще се телепортираш като терминатор. Сега чакаме. Как сте вие? Добре сте, нали? Ще малко и жегичка. Това е нормално, това на мен ми жега. Това вече жегата да иде. Имам чувството, че така му се предлагаш. Кейви страйк. Ма направо взимаме, не? Айде, сега ще тренираме. Кейви страйк. Обаче няма ми хелт. Чаем сега това нещо. Хитвам ги с тройката. Добре, малко ще е трудно, защото все още не го знам. Ще го сванах. 6. Давайте. Така, 6.
9. 10 искам да стана. Се получи. 10. Готово. Добре. Научихме нова магийка. Аз съм готов. А, добре. Готово. Сега. То сега. Само питам, що е черно-бяло. Въпрос, що е черно-бяло? Рез Хикс. Аха. Въпрос ми е... Аджеба... Какво трябваше да прави? Кое е това сега? Я чакай само. Да видя нещо. И поле тука. Какъв сървайв? Абе, очевидно не го знам какво е това. Монстърс! Are you here? Ти не девика тия чудовища, но... New enemies. Wait for house monster. Oh gosh, there's so many of them. Unbelievable. Нещо колко време трае. Не знае. Няма значение. Ще стане ясно по-нататък. Кой е това сега? Зомби файтър. Знаете ли? Ти ми е по-лесно да го трепя. А вие ще се шилдвате, те ли? А шилдвайте се още. Той ми хареса вече. Вече имам 3 хелчета. Почваш да ме дразниш. Така... То така било по-готино. Кой е това? Те чакат за мен. How do they know I'm here? Do I really make so much noise? Абе, много задаваш въпроси, кой това? А, Супермен ли? А.
Spearman. Ok. Ok. Сега вижте, момче. Взимай дичия копия си и ги наври при тебе. Това е да обелиск. Окей, сега, на къде? Може би надолу. Try using a rifle first. Shoot at him. Walk around the monster. We managed. Добре. Ти не мисля, че ти е кой това. All this time rewind stuff isn't such a simple thing to master for a mere mortal. С какво трябва да шутвам? А нещо не ми работи. Как с това тайм? А то не ми работи, бе. Гледай. Опитвам се. Въпрос ми е как? Аз това не го разбирам. Fast shooting. Това фаст шутинг, как каджиба трябва да стане? Как като е невъзможно, бе? Бик-бик-бик-бик-бик-бик. Рън-рън-рън-рън-рън-рън-рън. You can... This enemy is protect with magic armor. You can only... Нещо си там. Шут. С какво да шутвам? С... Не знам с какво да го шутвам, бе. Use a survive, save your time, and win a wall. Как да го шутвам, се пита в задачката. И в мислинката.
Чай, аз къде попаднах тук? Аз съм на баня. Не става. Кажете ми как. Кажете ми как. Това е много трудно. Покажете ми го. Няма да изле. Ползвам два клонинга, човек. Няма да ти дам да умра. А благодаря, и че не действа и доближава до мен. Не, няма да стане това. Това има някакъв специфичен начин за трепане. Китайска работа. Добре, ще се върнем след като разберем как каджеба трябва да го убием. Така, сега, нека да ползваме нещо. Да пробваме сега с това. В смисъл такъв, че... Чакай сега. Сега ще направим така, да може да е далече. Поживо се не зареждай. Защо да не ги гадат? О, супер! Шилда му го няма. Ами, готово.
with this huge club. Isn't that a heavy load for you to carry? You can't break his shield, Ayumi. You should attack this enemy from behind. He won't let you do it, special attack. Try using the time rewind ability to do that. Каква е тази специална атака? Аз умрех, бе, Джони! Нали не трябва сега да го бия на ново? Молете се, само ми кажи, че не трябва да го бия на ново. Чакай сега. Това ще е трудно. Вече. Чакай, той мене гони. Беше голям зло да го отрепя все пак. На този път ще направите до края. Може. Осмия. Ще той бе. Стреляйте, бе! Добре. A big guy with a huge club. Isn't that a heavy load? You can't break his shield, Ayumi. Чакай сега. You should attack this enemy from behind. He won't let you do it, though. From behind. Try using the time rewind ability to do that. Tap. And A. Няма да е много лесно. А, добре. С тези ще ми е по-лесно. Иди бе, какво сума тук? Хелт? Много бой, много нещо. И аз тук спаме сега, ако видя копче.
Ай, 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 само това ми трябваше. Добре. Аз ще избия едните, ще ги избия, ами другите. Другия. Сега. Не е толкова сизи. Що няма сейф, бе? Не, то сейф има, ама трябва да ги изпотрепям. Няма със сейфам. Сега трябва да се измъкнем и то по-живичко. Сега. Аз предлагам да хванем единия и да ударим другия. Че така да може да остане само един. Вече са два, ама добре. Айди, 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 кожичко. Напрегнато е доста. Вие го пазите ли, бе? Аз умрях. А, не хейв денджер специала такса. Добре, знаете ли какво? Връщам се веднага, щом ги спотрепя. Защото прекалено много ще стане тук времето. Така. Това не знам вече коя подред пауза е. Но просто. Просто вече. Хайде! Чакай сега. Добре, решил да му падна. Трябва да се и той да падне. Готово. How sweet. I'm falling in love with these corals. Най-накрая. А, корали, супер. Сега. Ай, не от това. Тук е. Там отгоре, какво е това? Чакай малко, какво е това? Аха. Сега се криеш ти от мен, бе. I wanna be in. Къде е, стига де? Ще го разбрах. Въпросът е, ако стигна до там, ще е много добре. Ето какво е тука.
Tu che c'è sta? Сега нарочно ли го правиш това? Оставя бе, какво тади бе, какво остана бе братче? Абе, какво даваш бе? Какво ти стана? Какви рингове? Ясно. Добре. Предполагам съм на... Ай, там. Що няма автоматик сейф? А, автоматик сейф. Quick сейф. Добре. Този епизод ще стане малко по-дълъг. Но проблемът е, че не мога да се сейфна. А, супер сейф. Да видим какво има тук. А, добре, тръгна. За момент си помислих, че Guildmaster, how did you manage to... There's no time, Ayumi. I might lose contact with you at any moment. Please, no questions. Just listen. I need to warn you. There hasn't been a single soul who has returned from Dragonland for a very, very far to the north exists another sphere. Тана беше ли облечена допреди? It was used to go back and forth between the island and our world, but I believe something is currently interfering. Still, you've continued to send your best people here, luring them with the idea of treasure. Ayumi, Dragonland was never Ayumi. Вече разбрахме. Hunters never made it back, but the best ones always did. Bringing lots and lots of gold. И епизода ще стане прекалено дълъг. Natural selection and Ayumi, I believe you have potential to... Важното е да ви е интересно. Ето тук как се мъча. What about Vero, my partner, is he here? Guildmaster. Еми, няма го вече. This is one hell of a mess I've got myself into. Сега. I think that old man was right. I've heard of the second sphere too. It truly exists. Still, you have to be patient, Ayumi. We still have a long way to the temple. I'm worried about Zero. The Guildmaster didn't mutter a single word about him. I'm not even sure if he got out of the guild alive. If he's one of your kind, I'm sure he did. I have to find Zero and warn him. Oh, тук има нещо. All of our supplies have been finished. Thank God it rained. Добре. Благодаря. Не ми се слуша. Така, какво има тук? А, водичка. О май год! That's a ship! A huge airship! It looks like it crashed here quite a while ago. It's overgrown with... Я, има корали. Ами... Добре, смисля да спре епизода някъде тука. Секунда, да. Добре, знам. Мисля да спре епизода някъде тука, приятели, и да видим в следващия епизод какво можем да намерим. Тоест, какво ще има в този чест. Надявам се да е нещо по-интересно от диаманти и глупости. Това някъде нататък. А няма да се мъча да го търся. Някъде тук ще бъде. Ето. Ето. Топа самолет. Това е. Намерихме го. Намерихме го, пиздецка. Така, ами... Добре, приятели, спирам епизода до тук. Надявам вам се да ви е било интересно. Бяхмите чутопеке и... И ще се видим в следващия епизод, в който ще разберем Аджеба. Какво трябва да правим тук? То е ясно, де? Ще трябва да го изследваме този кораб. Или там, каквото беше.
Bye bye, idę na wyjście.